Добър вечер, уважаеми зрители, на 24 октомври, понеделник. Вие сте с новините на телевизия Спринт Троян. Ученици от СОУ Свети Климент Охридски днес почистваха реката в централната част на град Троян. Това е част от проект Чисти води. Идеята е опазване на природата и съхраняване на нейните природни ресурси. Посвещава се на 1 ноември, денят на народните будители. 40 ученици от 8, 9, 10 и 12 клас профил химия заедно с учителите от СОУ Свети Климент Охридски днес почистваха реката в централната част на града. Не замърсявайте водата, пазете околната среда чиста. Това бяха написали децата на плакати. Всеки един от учениците се включи в мероприятието с желание за по-чист град. Защо се съгласи да помагаш в почистването? Защото тук е много мръсно и се трябва пак някой да почисти. Мисля, че това е разумно, не знам. По-добре е да е чист Троян, отколкото да е мръсен и да живеем в по-хубава среда. Ли? Защото искам да е по-чист Троян и... Почистване на реката е част от проект Чисти води. Идеята за този проект е на Ваня Иванова, преподавател по химия в СОУ Свети Климент Охридски. Този проект има вече втора година развитие и от самото начало той възникна по принцип като проект, с който да се очертае границата на територията, в която няма постоянно човешко присъствие, няма постоянна антропогенна дейност. Проектът Чисти води тече вече втора година. Една от идеите на проекта е съхраняване на природата и използване на природните ресурси за просперитета на хората. Учениците са участвали в почистването на високопланински води. С тези мероприятия те искат да събудят общественото внимание. Днес учениците от СОУ Свети Климент Охридски посветиха акцията почистване на 1 ноември, денят на народните будители. Градът ни е хубав, въпреки недостатъците си. Природата, която ни заобикаля, е богатство, което едни го оценяват, а други не, за голямо съжаление. I'm